Здравейте, аз съм Ясен Гоев. Когато в петък казах, че ще има втори част на видеото на тема недвижими имоти, въобще не предполагах какво ще се развие през тези няколко дни и двата интересни коментара, които ще излязат. И сега ще започна с тях. Първият идва от подуправителят на Централната банка Петър Чобанов, който заяви следното. Ако трябва да дам директен отговор като регулатор, бих посъветвал тази банка, ако наистина вярва в този анализ, да провизира всички кредити, съответно да си избере с какъв процент от собствения, на база на собствения им анализ. Ако имаше подобен балон, разбирайте, на пазара на жилища, до сега това нямаше да остане извън вниманието на всички наши колеги в Европейския съюз и ние щяхме да вземем мерки. Не е останало извън вниманието на БНБ. Ние сме задължили банките на най-високото ниво на буфери, за да се предпазят от подобни рискове, като сме действали проактивно. Знаете, че столицата конкретно се развива, има различни икономически процеси, които текат. Хората от по-крайните квартали си търсят жилища в по-централни, постоянно идват и нови хора, така че имаме динамика на пазара. Високо търсене, което предполага и тези цени. Не мисля, че има балон към момента, казва Чобанов. Към неговото изказване се добави и това на лидера на Спаси София Борис Бонев, който пък казва следното. В интервю за БНТ той казва, че цената на двустаен апартамент по крайните на София може да си купиш къща в Валенсия и че според него, за да не се стига до подобни неравновесия, е добра идея да се завишат общинските такси за разрешение за строеж, така че да се укроти новото строителство и да влязат допълнителни приходи в бюджета на общината. Коментара ми на изявлението на господин Бонев е, че ако общината направи това, ефекта ще бъде увеличаване на цените на жилищата още повече и на недостъпността, защото колкото повече вдигаш разходите, толкова повече те се прехвърлят към купувачите. В самият анализ има на Unicredit Bank има една част, която обяснява два сценария за развитие. Преди обаче да стигна до тях, ще ви дам някои примери на база на анализа, които показват за какво става въпрос. Първото ще ви припомня нещо от първото видео, а това, че банката измерва недостъпността с съотношението, това колко спестявания трябва да направиш, за да си купиш средно жилище и при положение, че ръстът е от 6,1 към 6,7 в рамките на една година. 6,7 години за средно жилище. Проблемът е, че средните жилища пък са се повишили по квадратура от 73,5 на 81 квадрата. Разбирането също ще го чуете и в това, което ще ви прочета от анализа, е, че лихвите, за разлика от това, което се случва в Европа, не охлаждат пазара на недвижими имоти, защото те са вързани с лихвите по депозита, а не с основния лихвен процент. Но нека да ви прочета какво пишат от Unicredit Bank за двата сценария и след това ще коментирам. Те говорят за два сценария. При първия ще бъде пропусната възможността, която покачването на лихвите в Европа предоставя, за да се охлади пазара на жилища в София по контролиран от властите начин. Лихвите по ипотечните кредити ще останат близо до сегашните нива, като количеството нов ипотечен кредит ще се запази без промяна или дори ще нарасте в контекста на бума на строителството на жилища от последните няколко години. Достъпността на жилищата ще продължи да се влошава. До няколко години ще бъдат изпълнени формалните условия за обявяване на балон София. Тъй като междувременно в по-голяма част от Европа нормализирането на лихвите по ипотечните кредити ще е редуцирало съществуващите преди началото на цикъла
на монетарно затягане, дисбаланси на пазара на жилища, България ще започне да изглежда все по-уязвима светлината на случващото се извън нея. След като този момент е достигнат, може да се окаже само въпрос на време, кога ще последва неконтролирано разплитане на натрупаните дисбаланси по болезнен за икономиката начин. При втория сценарий, според Unicredit Bumbank, макар и с известно закъснение, България ще се присъедини към тенденцията на контролирано редуциране на натрупаните дисбаланси. В резултат на това достъпността на жилищата в София ще се подобри, а цените ще се върнат по-близо до равновесните. Лихвите по ипотечните кредити ще се увеличат, като при достигане на най-високата си точка може да надхвърлят 4%, в момента са около 2,5-2,6%. Това е моя вметка, която ще позволи връщане към структура на лихвите, при която няма толкова голяма отрицателна разлика между доходността по безрисковите активи, които се смятат 10 годишните държавни ценни книжа, и лихвите по ипотечните кредити. Ще наблюдаваме значими регионални размествания в обема на новоотпуснатите ипотечни кредити. Ще се забави кредитът към прегряващите пазари на най-големите градове, най-вече в София и по-малка степен Пловдив и Варна, за сметка на увеличаване на обема на новоотпуснатите ипотечни кредити за Бургас, Стара Загора, Русе и всички средно големи градове, където цените продължават да са близо до равновесните и не се наблюдава опасно натрупване на дисбаланси. Спирам тук. Толкова човек да не е прав в нещо, няма на къде. Ако в Unicredit Bumbank могат да извадят прогноза, според която София ще почне да се развива по-бавно от Пловдив, Варна и Бургас, аз искам да видя тя на какво стъпва. Защото натрупването на нови инвестиции в София е значително по-голямо, отколкото в тези други градове, и няма никаква причина, нито икономическа, нито културна, нито свързана, да речем, с спорт, нито свързана с туризъм, която да казва, че София ще се развива по-зле и ще спрат да идват хора в София, а те ще тръгнат към Пловдив, Варна и Бургас. Това просто няма да се случи. И една от основните причини за ръста в София е, че хора продължават да идват, защото те идват първо или за да работят, или като завършат училище, за да учат, защото тук са най-добрите висши учебни заведения, и след това остават да живеят тук заради възможностите за култура, спорт, транспорт, пътувания в други страни с авиокомпании и всякакви други неща, които дава като възможност София, и по-високи доходи за работата им, защото такава работа с такива доходи трудно могат да намерят в другите градове в страната. И оттам постоянното търсене на имоти. Към това се добавя и международния туризъм, уикенд туризма от чужбина, хора, които идват тук да изкарат няколко дни. Към това идва и дигиталните номади, които търсят място да живеят по-евтино, отколкото ако са примерно в Париж. И тук ще ви дам един пример. Ако смятате, че е скъпо да имате двустайно жилище в София и примерно в зависимост от квартала, но да речем сумата е около 100 000 евро за около 60 квадрата или 100, дори малко повече в някои случаи, то тогава, ако сте в Париж, средната цена е 8 до 10 000 евро на квадрат, т.е. 60 квадрата, които в София са грубо 100 000 евро, са 600 000 в Париж. Така че, бидейки част от един общ пазар, се появява и такова търсене, което, бъдете абсолютно сигурни, ще се увеличи с евентуалното приемане на еврото, и това е нещо, което ще се усети. Сега продължавам с анализа на Unicredit Bumbank. Голямото увеличаване на предлагане на нови жилища в София и намаляващото население ще способстват за по-нататъчно увеличение на обезпечеността с жилища. Пак влизам в коментар. Новите жилища, които се предлагат в София, не са достатъчно. Другото е, че търсенето в момента, ако видите големите комплекси, няколко, които се строят по 4, 5, 6, 7 блока, не е
от фирми, които искат да си инвестират парите. Не, че няма такива, но това са някакви малки фирми, които купуват един-два апартамента. Това са физически лица, които купуват апартаменти. И сега ще ви пусна един кадър, който заснех. Една от причините за търсене е, че хората в този блок, който виждате отляво, който е панелен, искат да живеят в тази нова корпорация, която вече е построена отдясно, и между двата нови блока може би виждате, че се строят още, и това е разговора, който тече. И съм снимал това място, защото го познавам добре и защото знам, че вече хора от лявата кооперация живеят в дясната кооперация. Това е нещо, което се случва, кадърът е от Банишора. Така че търсенето на качествени жилища, което идва с по-високите доходи на хората, се случва. Продължавам нататък. Според Unicredit това ще бъдат важни фактори, които ще увеличат предлагането на контекста на намаляващото търсене. Би следвало да се доведе до контролиран от властите спад в цените. Процесът ще трябва да се насочва внимателно, тъй като в София има значителен дял на празни жилища, което сочи, че предлагането на жилища под наем може шоково да нарасне, ако се стигне до загуба на доходи от страна на домакинствата поради случващото се на пазара на труда. Още една грешка. Аз направо се очудвам, че икономист, който е главен икономист на Unicredit Bull Bank, се е подписал това нещо да бъде публикувано. Извинявайте, в София безработицата е рекордно ниска, в страната е рекордно ниска. Няма хора на пазара на труда и се внасят от чужбина. А вие в анализ на такава уважавана банка твърдите, че ще се стигне до загуба на доходи от страна на домакинствата поради това, което се случвало на пазара на труда. Ами да видим какво сте написали, че се случва на пазара на труда в самия доклад, който сте публикували. Значи вие сте публикували, че за една година, докато ръстът на цените на жилищата е 13,8, то ръстът на доходите е над 15. И как в началото на доклада сте го написали това, а в края на доклада сте казали, че има проблем на пазара на жилища. Може би трябва да си наемете, честно казано, редактор, който да гледа какво се публикува. И най-накрая още един цитат. След като корекцията приключи, всички категории купувачи отново ще се върнат към инвестиции в жилища, с увереност, че перспективата пред пазара ще остане благоприятна в средносрочен план. Връщам се към това, което казва в своя коментар подуправителят на БНБ Петър Чобанов. Ако Булбанк е отпускала кредити, а в същото време смята, че има проблем на пазара и че ще има корекция, те наистина трябва да провизират, т.е. да заделят пари по тези кредити и да намалят печалбата си. Не знам защо, обаче съм убеден, че не са го направили. Моята прогноза, че това няма да им се наложи, защото това, което се прогнозира в този доклад, няма да се случи. Ако видите сега и графиката, които самите те са публикували по отношение на това как вървят ръстът на цените на жилищата и доходите, ще видите, че съотношението, което се показва в тази графика, не се променя значително. И ако видите кризата от 2008 година, тя е много явна в графиката и по никакъв начин графиката, която е публикувана от самите Unicredit Bull Bank, не говори, че такава криза наближава. Не искам да кажа, че жилищата ще бъдат достъпни. Аз съм го прогнозирал преди доста време, че жилищата ще стават все по-недостъпни и че пазарът ще премине от покупка на жилища към отдаване под наем. Много от хората обаче, които притежават жилища, не искат и нямат намерение и нямат нужда да ги отдават под наем, защото това е свързано понякога с неприятности, ако имаш лоши наематели. Така че да се счита, че тези хора изведнъж ще пуснат жилища на пазара под наем, е абсолютно нереалистично. Плюс това, гледането на пазара на жилища като на нещо, което е еднакво, все едно е някакво качество стомана, която се продава, е грешно. Жилищата зависят от мястото, където се намират,
от сградата, която се намират, от ремонта и поддръжката, която е направена на съответното жилище и качеството на мебелите, които са вътре. И цените са абсолютно различни. И ако човек е бил на този пазар, ще знае, че е изключително трудно, особено ако се търси старо жилище, а не се инвестира в ново, където човек си прави всички избори, какво иска да направи точно, да намери това, което иска. И търсенето на жилище продължава с месеци, а честно казано понякога и повече от година, защото е много трудно да се намери нещо, което човек иска. Мога да ви дам и конкретни примери в това отношение, но сега видеото стана прекалено дълго и ще спра до тук. Това, което ще стане, е, че жилищата ще стават все по-недостъпни, малко по малко, следствие на което на пазара ще се появят и инвестиционни компании, които ще бъдат собственици на тези жилища и ще ги отдават под наем. Опита на общината да разрешава несъществуващ проблем на пазара на имоти, като вдига цените на разрешителните, няма да доведе до нищо добро за този пазар. Винаги е така. Държавата тръгне ли да се намесва някъде, тя обикновено прави само глупости. Пазарът е абсолютно прозрачен, абсолютно ликвиден във всички градове, големи градове на страната, пък и в много от по-малките, и няма нужда от допълнителна регулация. Дали има нужда от общинско инвестиране в достъпни жилища, по-евтини жилища за хора с по-ниски доходи, това определено е тема за размисъл и е нещо, което всяка община може да направи. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че ви е било любопитно. Ще се видим отново утре.